приятели и любители на нашите традиции, скъпи деца, добре дошли в село Вранино. Днес сме се събрали тук в събора, за да отпразнуваме заедно нещо много ценно. Това са нашите корени, нашата общност и живите традиции, които ни свързват. Днес нашето мото се казва традиция, фолклор и родова памет. И ние празнуваме този празник не само просто така, а за да съживим духа на селото Вранино, място, където миналото и настоящето се преплитат и където ценностите като сплотеност, уважение и любов към родният край са все още живи. Нека заедно пазим тези наши обичаи, да предаваме културата си и да оставаме на следващите поколения. Днес ни очаква една прекрасна програма, изпълнена с много музика, танци и добро настроение. Откриването започва от група Народно читалище Надежда певческа група 1941 година от село Видно. Уважаеми жители и гости на село Вранино, в този ден имам удоволствието да ви приветствам с празника на селото. Празник, който радва дошлите отблизо и отдалече, който тачи традицията, за да покаже любовта към родния край. Любовта е всеотдайност, любовта е труд и признателност от стореното година след година. Затова и село Вранино е прочуто не само в община Каварна, но извън нея. И ако ме попитате с какво е прочуто, ще ви отговоря. С широтата на равното поле, красивата гледка за очите ни, пълната с доброта и душа. И още, с безвъзмездния творчески труд и дух на съставите към Народно читалище Народен глас 1940 година, самото име на читалището Народен глас подсказва дългогодишната традиция, която е предавана от поколение на поколение. За да съществува групата им за автентичен фолклор и обичай, за да се пази и да се разпространява книжнината в библиотеката, за да изберат село Вранино гражданите и от другите европейски държави. Селото започна да се развива още по-добре с неуморния труд и на кметът Румяна Шишкова, която съвместно с всички жители и единно работят за развитието на това село. Съпричастни към празника са и фолклорните състави от населените места в Каварна. Състави, които са се доказали на различни фолклорни форуми в нашата страна, също и в чужбина. Всички вие засвидетелствате вашето лично отношение към развитието на селото днес и стъпка по стъпка с вашия труд, с вашите идеи и намерения,
можете да го направите и за в бъдеще още по-добро място за живеене. Пожелавам ви да бъдете здрави, имайте кураж и пазете заедно милото и родно ваше село. Бъдете много добри хора, с широки сърца, помагайте си, защото пътят не е лек. Не е лек към спомените, не е лек и днес, но предизвикателството заедно да творим и да претворяваме към по-добро е по-силно от всичко останало. Пожелавам на всички жители и гости да се веселят от сърце. Весел празник! А сега искам да видя, има ли деца тук? Къде са децата? За вас има една голяма изненада.
сега приветствие на кмета на село Вранино Румяна Шишкова. Добър ден! Радвам се, че се виждаме живи и здрави на този ден. Благодаря много, че отделихте от почивния ден, за да ме удостоите с вниманието. Това е празника на село Вранино. Приветствам всички да са живи и здрави, с хубави спомени и дано времето да издържи. Весел празник на всички! А сега ще чуем певческа група Шарено Коланче, която ще ни вдъхне с хубавите си народни песни. Състав на Народно читалище Каварна ще ни зарадва, естествено, с народни танци и много енергия. Заповядайте!
Толко са моите ядове, толко са моите ядове, Мари, за хубава те надае. Толко са моите ядове, Мари, за хубава те надае. Откак си дена залюбих, Мари, батьо Михаил ни става. Той нас Кирия изпрати, Мари, Кирия тежко желязо. Той нас Кирия изпрати, Мари, Кирия тежко желязо. Аз ходих, мамо, върнах се, Мари, път ми бе, мамо, сред село. Път ми бе, мамо, сред село, Мари, пък аз го сторих край село. Пък аз го сторих край село, Мари, да видя дена, що прави. Не видях дена, отях си, Мари, най-видях дена онази. С бяло боло на глава, Мари, и дребни сълзи да рони. С бяло боло на глава, Мари, и дребни сълзи да рони. Боля да кажа, срам ме, Мари, кака да кажа, грях ме. Пък аз си рекох, деноло, Мари, хубава. Много си дено, хубава, Мари, ала си дено, батюва. Благодаря. Приветстваме клуба на пенсионерите от град Каварна, Радка Чаушева, които с много голямо сърце и ентусиазъм са част от нашия празник днес. Заповядайте!
на бяла шика герданче, на тънко кръще коланче, на тебе купи любеле, купи си мирни кавали, ти с кавали да свириш, плака завикна запея. Сега фолклорна група Приятели Фолк от град Добрич ще изпълнят душата ни с ритъма и красотата на нашата култура. Честит празник! Честит празник и от оркестър Приятели Фолк, дано всичко по вода да ви върви. Желая ви здраве и весел празник утре, посрещете своите гости, а сега послушайте, защото който е смел, нека да дойде да играе на хорото. Кристияни, ти си наред. И ние да отидем да се фанем. Ще объркам хора. Чакай, платил парите. На средата на месеца. Намерял. Чек на слънцето. Сега. Не съм. Като Масима ще обажда се да играе. Кой ще направи да играе? Бангаранга ще играе.